Уважаеми зрители, вие сте с канала на Пиринската Шехерезада, сезон Митология. Посвещавам този сезон на своя приятел Иво Тачев, пещерняк, и на неговата майка, вече покойната Елка Тачева, която е един от първите изследователи на Кресненския разлом от името на Българска академия на науките. Правя това с надеждата, че Иво ще продължи делото на майка си и ще продължи да изследва пещерите на Кресненския разлом и ще докаже, че там наистина е било царството на мъртвите в първата световна цивилизация. Правя това и защото неговата любима детска книжка е била Старогръцки легенди и митове на Николай Кун. Дали е харесал за това, че е много синтезирана и не е чак толкова голяма за четене, точно като за дете е написана, или наистина има някакво отношение, а може би и съдбата го води точно в тази насока, да може да продължи и на днешната си вече зряла възраст изследването на тези пещери. Още повече, ако разбере моя прочит на древногръцките легенди, които всъщност не са гръцки, а са били на всички племена от първата световна цивилизация, ще разбере, че все още много неща не се знаят за Кресненския разлом, който всъщност е едно природно чудо. Чудо, което е успяло да възбуди фантазията на древните хора и те са сътворили тези легенди. Дали са ги написали фриги, дали са били филистимци, нека да не си задаваме този въпрос, който в бъдеще може би науката ще може да отговори. Но на този етап все още никой не може да каже това, но трябва да знаем, че всички легенди и митове са измислени около някакви природни картини, които са уникални за този район и не могат да бъдат измислени другаде. Точно така, както казват, че персийските приказки могат да бъдат прочетени само в Сирия, точно така и тези легенди биха могли да бъдат прочетени само в Пирин. Но дали Пирин не е бил и Сирия, защото там са живеели сиропеоните, това е известно на науката, и точно на тези сиропеони древните са казвали сирийци. Затова имаме и разказите за Магнаурската школа, която всъщност е школата за маговете на Орфей. И в нея са учили и синовете на Симеон. Чували сте за Боян Мага, който са наричали магьосник и че можел да се превръща във вълк. Така че е съвсем възможно българското племе да идва от корените на една дълбока зооморфна митология, която са наричали някои племена вълци, други лапити или белопашати елени, трети коне кентаври, птици, като стимфалийските птици и много други, което ще се опитам да докажа с моите разкази. Не мога да снимам на място, макар че имам и такива клипове, които са заснети на място, но все още не разполагам с такава техника, която да може да ви даде точната представа, а да поканя всеки от вас да дойде и по-отделно да го разхождам в района на Пирин, ще ми бъде абсолютно невъзможно. Затова започвам тази среща с митологията и с вас, за да ви покажа, че това, което е написано в древните митове, съвсем не е мит, или по-точно казано, всяка легенда съдържа в себе си зрънцето истина.